Нуждаете се от складови и логистични решения? Ние можем да ви ги осигурим. Абе да бе! Представям ви чисто нов Европалет EPAL. Няколко фирми в България имат сертификат за производството им и ние работим с тях. Това е топ палет, чисто ново, издържа до тон и половина. Има печат за термична обработка, ако изнасяте за Европа или другаде, това е вашето пале. В един тир се събират точно 33 точки заради стандартния им размер от 120 на 80. Следващото ни решение за вашия бизнес е по-бюджетния вариант на Европалет, който е с печат UIC. Този Европалет е със същата характеристика като EPAL палета, но е на по-ниска цена. Сега ви предлагам още по-бюджетно решение за вашия бизнес. Европалети EPAL с всички печати, втора употреба. Абе да бе! Има с пресовани трупчета, има с дървени трупчета, ще ви свършат същата работа като чисто новите, но са на много по-добра цена. Ако имате склад, най-доброто решение за вас е тъмен EPAL. Най-евтиния вариант на най-качественото пале. Ако пък бизнеса ви се нуждае от скари, имаме абсолютно всички видове. 120 на 120, 100 на 120, 80 на 120, 117 на 77, 100 на 100. Имаме малки трупчета, големи трупчета, пресовани, дървени. Имаме абсолютно всичко. Имаме и страници, нови и втора употреба, идеални за обезопасяване на вашата стока. Слагат се върху палето и го превръщат в една огромна кутия. Абе да бе, какво ми говориш? Има всякакви скари, има европалети, чакай сега видя как ще се пречупа, тук е най-сигурно. Идвате на базата, избирате по нещо, харесвате си, спускай и ви го качваме в камиона. Ще си оправите склада, ще си наредите стоката, всичко ще е 6. Само да ви обслужат както трябва.